Тази рецепта е подобие на мусака. Един ден, в който бях супер изморена и буквално не ми се готвеше, просто отворих хладилника, за да видя какво има и какво мога да сглобя за вечера. Вие може да използвате каквито забравени зеленчуци ви се търкалят в хладилника. Аз изрових 4 гъби, една червена чушка, една самотна тиквичка, 2 глави лук и около 500 грама картофи. Предварително нарязах всичко на леко криви купчета и също така използвам една консерва домати на купчета, както и доматено пюре. Избрах там някакви подправки, като със сигурност сред тях има чубрица. В загрят тиган сложих малко зехтин. Няма никакъв проблем да използвате слънчогледово олио. Моля всички така наречени експерти с сертификати, изкарани за един ден, да спрат да демонизират слънчогледовото олио, а вместо това да започнат да четат истинска научна литература и да спрат да говорят глупости по интернет. Така, както виждате, добавих абсолютно всички зеленчуци в тигана, като започнах с лука, след това добавих чушките, с къбите, картофите, тиквичката и сега дойде ред на каймата. Слагаме последна, защото така ми е по-удобно. Добавих и доматената консерва и след това също доматеното пюре. Тук слагам сух чесън, добавих също така чубрица, сол и това е една подправка, която тествам за пръв път. Оставих всичко така малко да покъкри, след което го присипах в една тава. Забележете, че не съм добавила допълнително вода. След като придадох малко форма, сложих го във фурната на 200 градуса за около 20 на минути и поизчистих също малко бардака, че не мога така. Идва ред на заливката, за която ще използвам пармезан, кисело мляко, сол, сода бикарбонат, 2 яйца. И тъй като нямам брашно, пак съм забравила да купя, ще използвам тези увесени ядки. Измервам около 500 грама кисело мляко, 2 яйца с содата бикарбонат, добавям 30 грама увесени ядки, след което миксирам всичко, за да стане една такава гладка смес, като без малко да обърна купичката. И хоп, ето я мусакичката, докато изчистя, докато направя заливката, 20 минути минаха. Заливам отгоре с заливката и погледнете каква красота. След това върнах тавичката във фурната и след около 20 минути на 180 градуса изглеждаше този начин. И ето така изглежда едно отрязано парче и аз обичам да си слагаме така салата отстрани като гарнитура.